Целият този ореол на неговия интересен и изпълнен с
Миле. Надявам се, че вече се успокоим. Мисля, че добре се представихме. Не се изложихме. Публиката е снисходителна. Нали, както Шекспир казва обикновено накрая. И молим да ни извините, следващия път ще бъдем по-добри. Е, няма да се знае. Се знае. Така. И така, нека да започнем с снимките на Емил, неговото детство и семейство. Миле, откъде е тази любов към музиката? Това е едното, което искам да те попитам. И освен това, тук искам да споделя с нашите приятели, може би някои от тях знаят, защото те са и твои приятели, други не. Но майка ти е била дъщеря на Казан, знаела е на Исус. Внучка, да. На Исус цели пасаж от Тората. Баща ти е бил дълги години и може би доста дълги години секретар на еврейската организация. Но преди всичко искам да ми разкажеш за детството си няколко думи и откъде наистина тази любов към музиката. Първо с риск да ти разводя малко сценария. Искам да припомня на уважаваната публика, че аз страшно дълго отказвах на Ева да бъде събеседник. А още по-дълго и отказвам да пея. Просто защото аз се не виждам в моята личност абсолютно нищо изключително. Може би съм имал късмета да живея с изключителни хора и покрай тях нещо да се получи от мене, но както се видя и от пеенето ми. Естествено, това не е най-силното, има и по-силни страни, но искам пред скоба да изведа, че не смятам, че в моя живот се е случило нещо страшно изварено, страшно изключително, че аз притежавам някои изключителни качества. Така че от тук нататък може да почнем да си говорим. Така, скромността. Музиката е естествено от моите родители. Или аз се радвам скромен, но не дай знаеш какво казва Екзюпери. Скромността, това все пак посредствено качество. Ти си скромен тук, но не си скромен в твоите изяви. Така че това е важно. Нека не да си скромен да си кажа тези неща, но въпросът е, че в живота, когато той постига нещата, това е въпрос вече на дързост и на смелост. Значи, се надявам, че другите си изяви са много по-добър от пеенето. Здрави, искам да ти кажа. Здраве. Надявам се, че всички са взели своята глътка. Здраве, да си да успокоим малко на здраве. И така, да се връщаме към музиката. Първо, естествено, родителите ми за първи път ме заведоха на опера, заведоха ме на една от най-тежките опери, Фауст. Естествено, след първото действие за спак. Неща им заведоха една ложа, където аз идвам спак, но майка ми и брат ми си ги погледаха. Трябва да бъда да подчертая, че в целия си живот съм изпитал страшно съпротивление на брат си. Той много обичаше. Ето го този по-големичкия, 4 години по-голем от мене. Е, може би надявам се. Не съм убеден, че е тук, но няма значение. Общо взето, той беше сериозното дете в семейството. Аз бех освободение, ако мога така да кажа. Това е баба ми Мацал. Искам да те попитам, защото ти сподели в предварителния разговор, че вкъщи всъщност си израснал с книгите и разбира се с операта. Ти ми каза, че просто е пълно и още от детските си години. Операта от брат ми имаше страхотна колекция от плочи, от ноти. Родителите ме заведоха в Милоше Кирпийски, бях 5 годиша. Дълче Софеш. Тук. Да. Само, че беше на Пиротска. Ти си свирил на акордеон? Не, много съм свирил, но нищо не мога да свирил. Да, но се опитвал. Брат ми често свири 7 години на цигулка, изкара си курса. Аз отидах на няколко урока. Как съжалявам, аз ще го покана тук да свири нещо. Нямаше да стане. Той не е толкова стъпчив като мен. Да, но аз съм настъпчив. Значи аз изкарах няколко урока по цигулка, няколко пиано, изкарах един там 4 годишен курс, където акордеон, но нищо не мога да свира. Така че тези ми способности са... Да, но спектакъл музиката е останала, защото тук, когато дойдоха нашите приятели и тези прекрасни оперни певци, трябва да ви кажа, че Емил започна да пее заедно с тях. Той просто знае всичките техни ари и поети. Пак трябва да го кажа, знам хубаво, знам половина, това как го знам. Това е хубаво, че така искаш да Питаш този начин. Не можем да избегнем, разбира се, тази тема, когато казах, че споделих с всички тук, че
майка ти била винка на Хазан. Ти си израснала в Бульвар Дикуша. Казваме, че Бульвар Дикуша тогава е било едно тихо място, една тиха улица с сладкарни. И сега пак е така. И сега пак е така. Същия начин. Ето ви твоето семейство, с твоята прекрасна съпруга, внучките, на твоите родители, вашите деца, ти самия вече имаш. Кога се почувства, кога почувства, че си еврей? Не знам дали мина снимката с Плюнет. А, ето го. Кога така почувства еврейското в себе си и във вашето семейство честваха ли се еврейските празници? Винаги това го питам, защото този въпрос задавам, защото той е важен за, за нас. Значи тук обикновено е място да се говорят и се попарени слова. Не. Значи аз изпълня един руски филм, който всички от моето поколение си изпълнят 17 дни в полета. Там имаше един такъв въпрос, от какво започва годината. Ти ако ме питаш от какво започва едно еврейско самосъзнание, трудно е да кажа. Много са нещата, които се напластяват. Първо искам да ти кажа, че всичките приятели на моите родители бяха. Кои? Евреи. Може ли ми ги познавам? Да, сигурно има тук от семейство бъде, от семейство Стопове, семейство Дарон, семейство Израел, семейство Никол Семо, Никол Ехел семейство, разбира се, сигурно има и още, но това са хора, с които сме се виждали за седмично и въпреки те поради, ще го кажа ясно и точно, идеологическа обремененост, която мисля, че поизживяха в края на книгите си нови, бега по тая тема, но то беше ясно. След като отиваш на училище около тебе всичките си Иванов и Петров, и след това излизаш на екскурзия в неделя, и единия се казва Херцел, другия се казва Соломон и така нататък. Разбираш, че става за нещо различно. Това различно се натрупва капка по капка, ден по ден. Стига се до сбиването с някакъв момче на двора, който изненадваш така да помогне да признаеш, че прибира се, ти ще питаш кой е живот и майка ти никой има да ти обясни, че ти си нещо така и да почне да те вкара малко в дората и формата на приказки и митология. Безкрайно страхуваща се тая твоя майка Сънкън да не вземеш станеш религиозен или нещо такова. Такива бяха нашите родители, с висока цена техния морал. Обаче си запомнил си 13-ти си рожден ден, защото да, е било нещо различно. Помня по четене му и вчера, като бях при майка ми, си спомних това нещо и го припомних на нея. И тя така хитричко се усмихне, като разбира се, че беше по-различно. Действително го помня, защото за първи път... Както помниш и че си бил пионер, че както и повечето от нас, разбира се, това беше едно нужно събитие. Виж, аз не бях прият в първа група пионер, защото никога при живота си не съм бил отличен. Да, знам. Това е показано. Общо взето ти е било много скучно в училище. Скучно ми беше в училище, признавам си. Точно сега, както сега ми е скучно да гледам телевизия и непрекъснато за ужас за нас, на жена ми сменя канали. Това е характер просто. Така на този 13 годишен рожден ден започнах да получавам някакви странни подаръци. По-различни. Като например метал, метал, с 6 цвята. Представете ли си 6 цвята или на такъв подарък? 6 цвята. Ще нещо изумително, по-сериозни дни и такива работи. Последствие ми беше обяснено, че аз вече съм прескочил в Ролдико. Което след това в разговор с моите са приятели от двора са се искали да учат женщите. Ето ви приятелите от двора. Сега искам да обърна внимание, той ми каза, но и искам да споделя с вас. Крайното момченце в ляво всъщност е небезизвестния Райчо Райков, който е председател на СЕМ. И тук само искам да споделя това, което ми разказа Емил, тъй като той е спортувал много, представете си, той е играл бокс, участвал е в турнири по борба, освен че е свирил на всичките тези инструменти, за които ставаме въпрос. Се опитвал да се бие. Опитвал, добре, но когато се е наложило да се бият, т.е. да се
фокусиран, нали? Или в борбата е било с на едно първенство градско, с Райчо Райкос, който си израсли от деца. Ето ги, това е Боливар Витоша, нали? Те накрая решили, за да не се бият един срещу друг, миличките, защото приятели се отказали от борбата. Да, но те бяха дебели по това време вече. Тук все още сме слаби. Това е реално и трябва да баща да дойде, ама сигурно нещо да се случи. Може би ще дойде малко по-късно. Така, значи, във всеки случай ти си израсвам от едно откажение. Трябва да кажа, че и моето детство беше същото. Моите родители имаха приятели изключително много евреи. И това създаваше една различна атмосфера в къщи. Така че споделям и разбирам това, което ми каза. И това е прекрасно. Разбира се, сега бих искала малко да преминем по-нататък, ако нямаш нещо против. Не в снимките. А, ето! Разкажи ми, моля ти се, разкажи на останалите за взвода, който си дирижирал. Е, това беше просто случайно стечение на обстоятелствата, че в школата в Плевен, където бяхме след завършване на висшето си образование, по-голямата част от школниците бяха завършили консерватория. Бяхме един-двама икономисти и се оказа, че единствения, който не може да свири на нищо, но може да чете ноти, съм аз, както започнах с началото 6 годишен, ме докараха да уча ноти и до там стигнах на нотите. Не, имам принос. Жената, която ме гледаше, беше Кака Катя, момиче от провинцията, което не знаеше почти да пише букви. Обаче, за да може да ми напише домашните, се научи да пише ноти. Така че аз имам сериозно принос. Сериозно? Да. Ти си упростил това. Да, аз както да ми си пише домашните. Да знаех да чете и да пише ноти и се оказа, че трябва някой, който на тези 15 музиканти, които решиха да подготвят малка нашата музика, това е. Обаче ти четеш ноти. Искам да ви кажа, че той чете ноти. Това мене ми изуми направо. Това взе клавира тук, на който така любезен беше Цветан Цветков, моя приятел и солист в Софийската опера, да осигури този клавир, в който ние разучавахме с професор Франк нашия дует. Емил взе нотите и моментално започна да ги чете и да пее. Това много ме впечатли и си казвам, ето една различна страна, която много от хората не знаят и която така е доста приятна. Да, да се довърша. Значи не съм дирижирал оркестра, но просто изпродава. Е, това не е малко. Когато започна, Майя Фомилия не е ироничка, много се може. Достатъчно се критикува тези няколко сесии. Така че им подава кога да започнат. Бяхме ли също ученици, да се пак старахме. Верно е, че може да разчитам, че имаме. Се представихме добре на фестивала на военната художествена сила. Прекрасно. И сега тук има една много интересна снимка. Емил Калос, Капитал. Значи той е завършил икономика, въпреки че е доктор и по философия. И сега аз искам да ти задам един такъв въпрос. Маркс е един от любимите ти философи. Той не е ли в противоречие с твоята вяра в кармата на човека? В това, че човек има карма, че има нещо предопределено? Значи като всеки генетично показан евреин, а ние сме обучени да не си създаваме идоли в продължение на няколко стоти поколения. Не мога да кажа, че това ми е любим философ. Първо, защото не ми е любим философ. И че той за мен е най-добрият икономист. Е това, дето го държа, е икономика. Икономика, да. А кой е любимият философ? Трудно е да се каже, ако ви кажа името ще съвършените, защото той е с фашистски възгледи, сказа се Хайдегер. Какво значи фашист? Еми, в един определен момент подкрепи Хитлер, но философската му концепция е много интересна. Естествено, Попер за всеки съвремен човек, който се интересува от философия, но не мога да кажа, че имам любим никакъв случай. Значи имам такива, които са били интересни, част от което ми е харесало това, което се написа, и такива, от които нищо не ми е харесало. А какво ще кажеш за кармата? Защото в това не противоречи ли с твоето
така разбиране или по-скоро вяра, че човек има някаква карма, която следва, въпреки че аз лично смятам, че човек може да променя своята карма, нали? Една определена философска концепция ви за думичката карма. Ние по-обикнените хора, които не се занимаваме с такъв тип науки, с теории за прераждането и прочее, си го наричаме съдба. Ясно, теорията за прераждането, да. Ето в тази дебук и въобще в еврейската религия. Аз съм малко по-прагматичен човек. Аз знам, че какво помнище. Аз ти разказах една история. Историята, например, за еврейската болница. Еврейската болница, която някога си ръководство на еврейската общност е било принудено да подари на държавата и върху този документ седи подпис Акало, т.е. подписа на баща ми. Какво и как са изживяли тогава, с какви чувства са довършили, аз не мога да гадая. Дали са сметали, че го правят от името на светлото бъдеще или защото са били принудени. Не знам, това с баща си никога не съм говорил, но аз сметам, че хората от моето поколение, поколението на синовете на онези, е длъжно да сложи подписа си под едни други документи, документите за възраждането, за възстановяването и за развитието на тази еврейска общност. И ако ти това го наричаш карма, аз се го приемам напълно. Да, искам да ви кажа, че действително върху документите за връщането на еврейските болници си има подпис, така че мисля, че в това отношение поне съм изчистил кармата. Миле, имаш една любима тема, човекът на съдбата. Ще се върна към нея, само преди това искам да ви кажа, че един Кало е работил много и на различни места, има много интересни срещи. До 90-та година работиш в института по многознание в БАН. След това той става съосновател на вестник Новинар. Преди това. Преди това. Директор на труд, на вестник Труд. Главен редактор на Общество и право. Не главен редактор, само директор. Само директор. Значи, простига, че така ги бързо с тези неща, но пак е интересувалото на Общество и право. Освен това си работил даже и в автосервис, пак си бил някакъв директор. Не, фирма съм нос на гаражно оборудване. Да, какво нещо е точността на човека на науката. Да, служител. Да. След това си работил даже и в ресторант. Хотел, ресторант, бъде си директор. Да, и в един момент обаче, преди повече от 10 години, нещата се случват така, че ти вземаш лидерски позиции първо в Нейбрид и после в Организация на евреите в България, Шалом. И точно в този смисъл ти ми каза, че съдбата, въобще тази тема за човека, съдбата и как човек понякога, колкото и да се отклонява, следва един път, който вероятно вътре в себе си е предопределен и той го мисли. Кажи, какво мислиш за това? Ами аз мисля, че он си отгоре, каквато и да е формата му и какъвто и да е вида му, каквото и да е името му, е този, който предопределя дали да се случи едно или друго събитие, но всеки един индивид трябва да има готовност да си пусне фише, както казва един стар еврейски анекдот. Не мога на Моше, казва Господ, да спечели от този табор. Нека поне един път да пусне фише. Тоест да промени съдбата си. Това е в наша ръка. Значи, точно така, и аз мисля, че както видим и тук истината, и от двете. Просто личността индивида трябва да е готов, за да може това нещо, което съдбата, кармата, Господ, както се обраща. Да, но вътре има и вътрешна мотивация, личност на мотивация. Без нея абсолютно не може да стане. Ти ми беше споменал твоята любима мисъл на Хилел. Моля те се. Не си имам хора, които по-добре от мен ще им кажат ни грип, защото тя е... Ето Яков, моя предпочет от Израел е тук, архитект, много се радвам, че е тук Яков Лава. Тя е в... знае. В еврейския фулклор е основна и в еврейски и житейски принцип, ако не го правя за себе си, за кой да го правя, ако го правя само за шедо си, какъв е смисъл и какво
проблемата не е сега. Не е това звучи и така мелодично, като аз сведение не мога да повторя. И още, разбира се, ти напомни за тази прекрасна мисъл, която разбира се е част от нашата вече еврейска философски характер, не си създави изводи, което мен лично много така ми харесва. Просто ме подкрепя в живота. Имал съм хора, които за мен винаги са били образец, но винаги така се е получало, че те са били образец с едни свои качества и с други свои качества, пък са ме разочаровали до степен да не ги издигам ранг на идол и кумир, но научил съм много. Какво мислиш в този смисъл, защото така се приближаваме до тази тема за еврейски характер? Тоест, какво би ти формулирал? Защото скоро четох на Йосиф Перец една прекрасна книга и между другото ще те видим след малко с всичките тези лидери, където така имаш много интересни снимки, което разбира се и във връзка с авторитета на нашата еврейска общност. Но четох една книга на Йосиф Перец, едно интервю за еврейския характер, за характера, който винаги върви срещу течението, който винаги е готов да преодолява трудностите. Ти какво мислиш? Аз нямам време да мисля за еврейския характер, защото се сблъскам с него всеки ден. Въобще не става дума за мислене, а става дума за съвременната житейска правда. Какво да ти кажа? Това са хора, които не можеш да не обичаш и в същото време, които те възмущават всеки един момент. Има ли това красотата на това, защото всеки има мнение, всеки има съгласен, всеки пита защо, ти какво си. Там на тази вече започват всичките поговорки. Дочи диострес опинионес или дочи диострес килот и така нататък и така нататък. Аз не обичам такива народовецки заключения от сорта. Българския народ е талантлив. Да, ясно. Ако има талантливи хора, има по-мощност. Или пък мъжете са такива, пък жените били такива, нали? Или пък да речем, евреите са много музикални. Ми видяхте, че не сме початвали музикални. И прочее, евреите са страшно умни. Има много умни евреи, да и пък всички са толкова. Така че такива генерални изводи и на нас не са ни полезни. Абсолютно. Нека да си бъдем такива, каквито сме си, да си знаем, че сме евреи, да поддържаме това, което ни прави евреи. Пък... Качеството си на председател, аз искам тук да покажем тези снимки, даже да попитам за някакви от тях. Качеството си на председател, желам си имал незабравими срещи, ето тук си с патриарха, тук си с покойният Павел Иван Павел II, някаква... Даваш му някаква годинка, какво си разменяте? Не, той ни дава. Какво ти дава? Ако напомня за онзи бит, дето главния да види пак, и той му давал фактура за тайната вечеря, не е това. Кажи, така се разправят при всеки нов папа, значи всички, които го поздравявали, отивал и главния равин. И винаги му връчил един плик и папата винаги отказал да приеме плика. И така от години плика запечатан се предава на главния равин, от папа на папа се връчва и папата се отказва. При един папа се отказва, че папата и главния равин са много добри приятели. След като свърши церемонията, те се осъмотяват в една стая отзад и казват: приятел, той вика предшественик, връчва всяка година на папата си, на при всеки избор. И Равина казва: знаеш, аз съм много любимите. И като отварят, като ще кажа, че въплика е фактура за тайната вечеря. Той ни връча един възпоменателен медал. А ето Хилари Клинтън, Робер. Искам да разкажа. Да, това е тук в предверието на еврейския дом. Погледнете, моля ви се, Милко, кой гледа Хилари. Аз даже го попитах, сега ти искаш да компенсираш случката с Моника Люински ли, заради това, че тя се радва там от Клинтън, не знам, държи. Ще ви кажа. Значи историята е следната.
как се гради митологията за евреите. Значи на една среща с тогавашния български президент Стоянов и неговата съпруга, аз помолих в предстоящото посещение на Хилари в програмата да бъдат включени 2-3 представителки на българската еврейска общност. Но тя категорично ми отказа и каза: абсурд, няма никаква възможност. Добре, на другия ден обаче се обадиха от американското посолство тук и казаха: вашата сграда е една от най-добре уредените, най-добре охраняваните. Имате ли нещо против някои от мероприятията на Хилари да са във вашата сграда? Естествено, аз казах: да, при едно условие, че няколко наши жени участват в тия мероприятия. И така и стана. След което мита беше, че ето, понеже Антонина не пусна няколко еврейски жени да участват в мероприятието, и евреите извикаха при себе си Хилари. Така, не, върни, моля ти се, върни. Това е когато Симеон запалва Цар Скоморгонски, запалва свеща на Ханука в синагогата. Заедно, така, той гледа много сурово, да не кажа по друг начин. Мисля, защо гледа така сурово Симеон Цар Скоморгонски? Не може така. Искам дебело да подчертая, че той имаше едно много добро отношение към нашата общност и всичките делови проблеми, които сме имали с държавата, са били решени с такт от негова страна. Прекрасно. Следващата снимка е с Райчо Вишчево. Той е пораснал, не е дрял и с... той тогава не е бил министър-председател. Не, не беше. Още не беше. Да. Още си говорихме на ти. Да, сега ще настоящият министър-председател. А ето и господин президента Първанов, който беше и запали първата свежна хануката. Да, вече два пъти. Това е последния път. Ето прекрасната съпруга на Емил, заедно с неговото възходителство, Аврам Шарон и Ауба. А ето господин Зисман, бившият посланник и вероятно сега ще изпълняваш длъжност министър-председател на Израел. И предполагаемо бъдеще. Това е Хутулмен. Да. Всичките... ето и Ихуд Барак. Къде е тази снимка? Е в Израел? Покрива на НДК. Когато той беше тук. Да. Ето и любимия ми Шимон Перес, учителя. Това е вероятно, когато той държа реч на Атлантическия клуб преди няколко години. Не, това е една друга среща. Не, всичките тези срещи още веднъж очертават, и аз се гордея с това, защото Емил Кало е президент на българската еврейска общност, на Шалом. Очертават уважението към нашата общност в лицето на председателя, който се среща с всички тези наистина велики хора. И това ме накара да се чувствам горда, че съм част от тази общност. И ти пожелавам все така да продължаваш да представяш нашата общност и да издигаме авторитета. Аз много ти благодаря, че по този начин, защото нито една от тия срещи не е със Емил Кало. Всички тези срещи са с председател на организацията. И ако той беше друг, среща ще да е с друг. Но просто аз се лъскаю в мисълта, че поне съм представил добре организацията на дадената ми възможност. И искам да ти кажа, че аз също изпитвам едно огромно удовлетворение от работата си. С всичките горчилки, които тази работа неминуемо ме кара да преглъщам, с къде основателни, къде неоснователни обиди, но в края на краищата има няколко места, които като отидеш в училището, като отидеш в дома на родителите, си казваш, дяволът, това е да струва си всичко. Струва си. Да, Емиле, ти обичаш да се забавляваш, не знам доколко тук всички приятели знаят това. Ето тук като един клоун, вижте го, той спи на Нова година. Тук има много смешни снимки, които той самия... това е... къде си тук? Кое е това момиче? Много, много. Танцуваш, обичаш да танцуваш. Някога танцувах.
А сега, ето до тук е така, доста секси по-хъкъв. Човек ходи да плача. А тук си малко по-нервял вече. Така, това е Радулчик. А сега тук искам да ви кажа, че той има едно съвпадение. Той е роден на 4 юли и сина му е роден на 4 юли и кучето е родено на 4 юли. Но специално е тази знака. Ето с Лига. Ето че пее. Защо ми казваш, че не пееш? Ето че пееш. Имитираш, да. И така. И ето тази снимка, аз много харесвам също с Бета Лазарова. Прекрасна. Това сте на Порим, сигурно. Да, така беше. И ето, приятели, това е Яфа, твоето прекрасно семейство, съпругата ти, децата, когато са малки, а вълда за теб. Да, много важно, да. Искам да споделя, че още когато си говорихме, това ми направи впечатление, че ти си един... Сега ти ми каза да не употребявам, защото аз го споделих с теб думата щастлив. Но един удовлетворен човек от живота, имаш семейство прекрасно, постигаш тук много неща, радваш се, ето даже има смелостта тук да излезеш без да се притесняваш, макар че доста се тревожиш, бе, в интерес на истината, дали ще успееш. Но така си един удовлетворен от живота човек. Аз много се радвам да срещам такива хора. Просто мръзнало ми е да хората да се оплакват, да са винаги така недоволни, отчаяни. Човек не си трябва да намира основания да се радва на живота. Сега веднъж, не знам дали ще няма да разбереш. Моето удовлетворение е това, че винаги съм там. Парадокс, да. Тоест, винаги оценявам постигнатото от мен и тук специално искам да отбележа от хората около мен, защото аз съм имал късмета, големия късмет през тия години да работя с прекрасни хора, ако говорим за еврейската организация. Има хора блекачи, които са самоотрицани. Не искам да изреждам имена, ще сигурно ще пропусна някой, но примерно имах този късмет да работя с тия хора и да въведем един особен подход на работа, много се хвалим пред чужденците с него, че ни казват така, ние отиваме, спиме и нещо сънуваме, нещо хубаво, сутринта ставаме, споделяме си съня и започваме да го правиме и го получаваме. Като видите какво сме направили, значи сънуваме добре. Името, с което ние тръгнахме, това е Еди, другият председател, Машало. Така че синхронно бреха, както се казва, той започна по един артистичен, прекрасен начин. Моя стил е по-различен, аз съм по-сух, по-прагматичен човек. Мисля, че най-малко се случиха и тия години след Еди. Стила и насоката е същата. Да му мисли следващия. Ами, вярвам, че... Защото надявам се и той да следи тук в залата. Той няма да падаме на вето, той ще е един от нас. Да, сигурно. Но нето ти завършваш по този начин тази тема за еврейския характер, който не се чувства удовлетворен, постигнатото и все тези нови и нови предизвикателства, което не винаги е лесно, понякога и доста трудно, цената е висока, за да ги постигаме, но си струва. Искам да ви кажа, че изключително съм радостна, че бяхме заедно тази вечер, че наистина се подобихме в този прекрасен свят на музиката, Емиле, и ти беше повода за това, защото обичаш операта. Всеки път, в зависимост от това гостите каква музика предпочитат, аз каня своите колеги, актьори и певци. Така че това беше една наистина незабравима вечер. И нека радостта и усмивките да ни съпътстват, защото да се радваме. Това, независимо от трудностите, независимо от тежките моменти, крайна сметка оптимизмът е едно от най-главните и наши характерни черти, нали? И за това благодаря ти, че дойде, въпреки че се съпротивляваше. Yeah.
Thank you.